Алекс, какво ти става, момче? Пата нещо ми притесняваш много. Какво си подбил до него бата да може Беско да види? Това не да може. И там има. Какво си там ли да ходим? Ми не, ама не знам. Тежко, не се прави на кичис. Не се прави на кичис. На чеки. На чеки. По-добре. Чикиджет, Стефчо чикиджет. Стефчо капута му, кажи гости. Не, бах. Поле, обаче. Ооооо! Оттегла е такава, оттегла това е. И съответно отчет. Крак брат му напред. Не го път по-бе! Плат сте! Ще прибил, бой. Пък дай за кора. Що пак Дани сега ще го колеш? А гледа Санаки ще ни пуска. Ало! Той, учи си. Сяри, бе! Плева, бе, тя! То не мога да пръсне до тук, бе. Ей, педал, плева тука. Той не може да пръсне тука. Гледай са. Гледай това. Сега ще го напръска него. Ей, че се плева, бе. Какво ли сега ще го напръска него? Той пълен идиот, ако го напръска. Ето да видим. Той не мога да пръсне тук. Какво става, бе, Русланакис? Нещо не тръгва, а? Русланакис доста тъпакис. Бате, добре. Не може да пръсне до тук. Е, той ще го приближи са идиота. Ти го е за това. Телефона не начиня. Не, той ще да е, това ще им дерне как да ни спръска скалата, докато ни спръска цяло. Колко е особен, бе? 24 карата, лате.